Зорница Николова сега при мен. Мисля, че вече достатъчно силна сама да разкаже за проблема си, всъщност какво се е случвало, най-вече в училище. Здрасти, Зори. Притеснена ли си? Аз мисля, че вече пък си готова да разкажеш какво ти се е случило и как сама успя да преодолееш този проблем. С щръкнали уши. Нали? Да си го кажем вече както е. Точно така. Страдах действително 30 години от този комплекс, защото имам такъв проблем, ушите са ми щръкнали и в един момент, просто съвсем случайно, по време на обучението си, аз разбрах, че съществува алтернатива на оперативната намеса. Може да не прибягваш до там, а ти всъщност не си искала да си правиш операция. Не съм искала, значи като бях малка, тъй като винаги са ми се подигравали на щръкналите уши, наричали са ме по какви ли не обидни думи. Квалификации. Пример, медуза или, да кажем, сателит, подобни. Вероятно си страдала много. Доста кофти, наистина, и доста започваш да се, може би, подценяваш по този начин. Не е комфортно. Именно това, което си говорихме с психолога. Точно така. Действително съм мечтала, когато направя 18 години, започна да работя един ден, да си събира парички и да си направя операция. Да. Когато обаче дойде този момент, започваш да се информираш. Дали пък ще бъде успешна? И там дойде колебанието, дали ще получа желаният резултат, дали няма да ми се възвърнат после ушите на старата позиция, защото има доста такива случаи, има доста негативни операции и по принцип доста хора всъщност ефектът може въобще да не е 100%. Да. Ефекта може да не е 100%, не гарантират. Наистина има много сполучливи операции, но никога не си сигурен какво ще стане в твоя случай. И така останах и си живях, продължих да живея с комплекса, с проблема. До 30 годишна възраст въобще не си подавах носа от вкъщи с прибрана коса. Да. Защото, сега каквото и да... колкото и по-голям да ставаш и да си казваш... Не изчезва. Не изчезва този комплекс. Въпреки, намира си и приятел, половинката, всичко, но това си е комплекс, който ти се знаеш, че можеш да прикриеш. Ти попадаш на Франциска, живееш от 10 години в Испания, попадаш на нейното изобретение, така да кажем, и всъщност по този начин успяваш да си решиш проблема. Точно така. Съвсем случайно по време на обучението си в Испания се сблъсках с продукта, научих за него. Като това действително за мен е решението, което ме промени като човек. Ти си сега с тази иновация, нали? Аз съм, ползвам си нейния продукт. Много и благодаря за това, че го е изобретила. Виждаме дори как се поставя, но виждаме, че може да се постави на съвсем малки деца, на бебенца. Да, това, което е действително много хубаво, че продукта го има и във вариант за бебенца, като може да се ползва над 3-месечна възраст. Възможно ли, когато е толкова малко детето, да помогне съвсем за изчезването на проблема? Абсолютно е възможно и е постижимо. До 7 годишна възраст клиничните проучвания и изследвания техни, на Франциска и нейния екип доказват, че корекцията е достижима без скалпел. Болезнено ли е като поставяш? Не е болезнено по никакъв начин. Не се усеща коректора, не се вижда. Може да се носи с очила. Както виждаш, съм с очила в момента, с прибрана коса. Като съвсем смело казвам, че откакто ползвам чудото, нямам проблем и съм си постоянно с прибрана коса. Да. Хубавото е, че можем да помогнем на децата да не живеят с този комплекс, да не израснат с това нещо, защото действително е много... ти отличен опит. Знаеш всъщност колко минала съм през това и нека да повярват хората, които го нямат като проблем, че това действително наранява психиката на малкото дете. Изглежда заключително простичко, между другото, но всъщност тази испанка успява да създаде нещо, което дълготрайно действително така може да те облегчи. Всъщност това нещо, което е като лепенка, колко дълготрайно може да стои зад ушите ти?
Може И да от се какъв ползва... материал е изработено, защото е доста по-устойчиво от една обикновена лепенка. Не, да, това е силиконова лепенка, хипоалергична, която е с медицинско лепило, двустранна. Поставя се много лесно в задната част на ушната мида и паралелно за частта на главата. Да. Като Водоустойчиво ли е? Водоустойчиво е, като няма проблем да се къпеш, да спортуваш с него, няма проблем, нали, да се мокри, да се спи, Да. не се усеща, не се вижда по никакъв начин. И трайността на един поставен такъв коректор е около 7 дни средно. Като аз се радвам на... Може да спиш с него? Спиш с него без проблем, не се усеща. Може да има някакъв адаптивен период в началото, но в последствие коректора въобще не се усеща и няма много проблем. Интересно, наистина. Зори, много ти благодаря, че ни разказа за тази иновация. Ако искаш, остани да изгледаш следващото видео, защото е много интересно. Всъщност е любопитно за това какво пък ушите могат да ни подскажат за нас самите. Благодаря.